Лук се идва. Значи ми го! Кой го възпя най-накрая, братом? Това може би беше най-великият куплет на шамара, брат. Може да си грозен, но за сметка на това си хръст. Дай да реагираме! Открихме ли? Казахме ли? И здравейте, YouTube, ние сме Дули и Мати. Музикалният реактор на YouTube Yeza. Да, вече го каза. Окей, добре. Добре, кажи сега, какво мацки, това, да, което искаме да направим искаме, днеска е... Ма не им обясняй, тях обясняй ми на мен. Това, което... Значи, нещо нестандартно искаме да направим, казвай да. Какво е то. Нямаме време, пичо. Нямаме време да снимаме всичките тия реакции, които искате, и всичките тия песни, затова и правим направо в един епизод. Три песни. Първо искам Алекс Пи и Михаил Филева. Брат, няма такава комбинация. Опасни шматки. Що искам, брат? О, ей, да, между другото, филма, да флекснем малко Ники Станоев, нашето момче Ники Станоев, да. Така, само да ви кажа, кажи, наистина, филма е мега лежерната и приятна гуфи комедия. И това е част от саундтрака на Опасни шматки. Флексни го, точно така. Има и още саундтраци, той каза, че има и Хонг-Конг. И Хонг-Конг му е направил. Тъй, че ще скочнем и до Петрич. Добре, окей, така. Друго, и след това продължаваме да към Дъртите, братле. Дъртите, добре, да. Гумени глави. Гумени глави, нова песен, вие разбирате ли какво е това, човек? И тя се казва как? За всички... Дърти. Да, Дърти саунд, братле. Дърти сме, Дърти саунд, ей това е, по-дърти са, затова имат право. Този епизод мога да начнем старата школа. Опасни шматки, Хонг-Конг, така ли? Първо почваме с Хонг-Конг. С Хонг-Конг, опасни шматки, лук се идва. Аре, брате, аре. Лук за хида! Лук за идва, стига криза, кеша влиза. Опасни шматки, нови хватки, лук за идва, късам риза. Това на Хонг-Конг му отиде да ги прави тези работи, вероятно това си му е неговия стил, видиш, както с куката в клуба си дейзин като куката. Той си е просто то нарязания стил. Добре, огледа филма. Да. Аз още не съм и... Зверски. Отивайте, има го все още по кината, дайте да не го изпусна. Я ще го гледам, в Бургас, като си отида на рап, я ще го гледам. Чакай. Това е обед, добър вечер, ръцете горе на мола съм диспетчер. Искам интервю, тежък съм като БДЖ, до мен стои репортерка на БНТ. Дошъл съм за лев и нямам план Б. Дебна валута, дебна курса на БНБ. Страната ми е парк, обаче Джурасик, живота в БГ е толкова фантастик. Маските ластик, устните пластик, бързам за кастинг. Трафика е в час. Остана, бе, брат. Звъни ми банкомата, слушам шопени, ям шопска салата. Любимия компрес, влизам в нов филм, предаде Франс Прес. Супер флекс, там сте Simply the Best. Винаги съм чист, нямам нужда от допинг тест. Лукса и два стига криза, кеша влиза. Опасни шматки, нови хватки. Лукса и два стига риза, камъци за опасни шматки, нови хапки. Аз съм печалба от тото-то, знаеш как е мото-то. Което? Шоу би да мъни, хо-хо-хо. Това е другия зловен актьор. Царя на квартала, какво? И корона. Вечера сме от 6, 10 тона, винаги в час по света и у нас. Тук са мечо пухи, пас мечо бас. Колкото повече и никога не стига. Флюлин, жулин, шампионска лига. Не мога да се спра нещо като Бачи Кико. Бачи Кико! Кой го възпя най-накрая, братан? Бачи Кико, братан! Спри де, Бачи Кико! Спри де, Бачи Кико! Ако сте търсили българско порно, освен Галена, някак да не сте гледали Бачи Кико. Това е. Да не стане така да остане, разбираш? Да не стане да остане! Спри де, Бачи Кико! Спри! Що не? Що не? Малко! Къде се спазниш, Бачи Кико? Абе не, нагоре, косата ми бе, наклони го, то смърда надолу малко. Някой е забавно. Чакай, това означава, че щом той влиза, значи и никой нека не влиза. Стига бе, ще влезе ли? Пиха и продуцентто. Красна бузилото, завърти кормилото, влизам в казиното, дай ми от любимото. Дошъл съм тук да гепи
джак пота. Супер геймбенг за банк нота. Знаят ме даже в ГДО. Опасен съм, майко, дъската хопа. Шахимата, два хода и си чал. Толкова кеш не ми стига и чувал. Твоите мечти вече съм ги живял. Прасна хола, кой разбрал, разбрал. Успех за Рики Станов, един наистина добър комедиант и комедиен актьор. Нямам търпение да гледам филма. Така дай да видим другото. Михайла Филева и Алекс Пи. Следно време на Южен ветър, такова. На Южен ветър реакция, да. Браво, браво, браво. Това е много, много добра продукция. Харесвам ли тук. Дай да видим. А, ето ги нашите хора. Да пеша, не те видех, извинявай. Имам да ти давам, не се притеснявай. Дори да правиш нещо супер грандиозно, не забравяй, че е грозно да се взимаш на сериозно. Квартала ни подбира, квартала ни събира. И всички сме връзлици, ако седнем на попира. Късал съм синджира, за който ме разбира. Живота ме форсира, оставете ме на мира. Точно, точно саундтрак песен, развиш? Бърно е, трябваше първо това да слушаме, после другото, да. Защото другото поне ми беше много забавно. Много забавно, да, да. Пък това вече е сериозни... По-сериозни и по-такова се. Това е едно във филма, във филма сигурно си има много смешна част, но би трябвало да има някаква поучителна част. И това е за тази песен е за поучителна част, нали? Също си има и тя е накрая, тъй че... Имам. Да. Ще го гледаме. Ми, брат, гледайте опаси шматки, за да разберете, защото тази песен е такава, каквато е. И сега отиваме към... И отиваме към дъртите, бейбе, бейбе, дай гумени глави, брато, гумени глави. Това е от канала на тази Даниела, тази Даниела, така ли? Да. Супер, браво, браво, дай да видим. Ай, че изкарата поводе. Не скърцат темето лъщи. Ние сме батковци на вашите бащи. Негова гумена пишка. Сядам на дивана с въздишка. Младежко е сърцето и душата. Когато съм с кенефа ми се сващат краката. Ти спешен и много красив. Нямам бяла коса, защото съм прежив. Аз съм турба, но за разлика от теб сутрин не сърбвам джумба. Купих си днеска новия бъстун. Ръцете горе и тигнете шум. Защото като станаме болят в ставите. Леле, брат, чакаме, чакаме, чакаме. Това може би беше най-великият куплет на Шамара, брат. Това беше най-великият куплет. Фуууу, ти видя ли как се диста сам, бе, човек? Аз не мога повярвам, аз не мога повярвам. Това беше много хубаво. Това беше много хубаво. Чай ми, чай ми, Дидо, какво ще я прави. Идеали? И накрая направя супер, супер и това каш как смей по това. Супер генгстър припев по това. Чакай, чакай. О, майко. Прави ме добре, ще го научи. Аз съм особа, движа се без злоба. Забравих да изпия моята кринко билоба. Още помня тая страшна дата, когато ходих да прегледам моята простата. И попа ме прекръсти, защото доктора имаше дебели пръсти. Извинявай, скъпа моя, че е бих като герой. Ракията беше твоя, махвам лъка лето мой. Турбите под очите в много багри. Няма нужда от вияга. Елоцика и рози, коляно ме тормози. Не гледам новини, мразя прогнози. Аз съм твоя чичко с пелената. Аз съм местата на баба ти в кръвата. Били сме стари и раздаваме награди. На Стара планина орде гумени глави. Пърти сме, пебели сме. Представи сега има хора, брато, дед пилино са от младите, развиеш смисъл, има нъта павара, той сега си гледа тази песен и си викат, абе ние сме много добре. Ти ли са легендите на България, сега роля, виж? Това е Хаджи, брато, прил. На 20 години, примерно, човек, ако го слушаш, това ще кажа, това ли са легендите на българския рап? Те не знаят, че пилино сега прил Дидов кара част от Зиня е скъпа моя, че те прибих от бое, вината беше твоя, Шамара лично мое. Шамара лично мое. И сега, как ти звучи, а? Ти слушай тази Даниела, тази да, Даниела, тази Даниела, тази да, Даниела. Как е малко се обърнем и към вас, а бе?
Ако не, значи не знаете гумени глави изобщо. Добре, поне, не си поне Даниела. На, Бигри, Бигри 2, Бигри, Бигри 3. Поне тия две песни да знаят, да знам. То е много хубава история, брато. Да, отива на един купон, прибира се една и се, и се оказва, че... Това до мене беше гол мъж. Разбираш? Моля ви се. Чакай да видим само Кита. Кита, Валю, Кита е много важен тук. Чакай. Пластнали, лачени, съвинаги, комени глави. Не сега са ти клепо, когато пея, защото обичам много да живея. А сега... Оу, е! Преди правиш пагати, а сега в туалетната правя атентати. Гърди кокали, млади души, кърави очи, окосмени уши. Преди разбивах главата, новата бата се разбивам, като на сгумичката на бастуна. Новата бата, също тази песен трябва да се знае, разбираш? Да скачам по участия и да снимам клипове. Абе, мадафака, не знаеш, че имам шипове. Ами пътето, ама за катаракта. За 3 години имам само 2 полови акта. Това не променя факта, че гърме като пиратка. Така че внимавай ти, кого наричаш дядка. Физиономията ми е румена. Само хуровата ми глава остана гумена. Може да съм грозен, но за сметка на това съм дърк. Ставите ми правят скъс и песен, сега ви рецитирам ви песен. Може да си грозен, но за сметка на това си тъп. Ай, припев на песен на гумени глави. Ай, сега кажете ми вие. Може да си грозен, но за сметка на това си тъп. До какво е довела тази музика? И после не разбираме от музика. Ми кога да разбираме? Кога сме се родили ние, кога сте се родили вие? Оу! Оу! Какво? Пъти да пикайте! Две, бигри, бигри, три! Гумени глави! Брат, ръцете горе, ти уйти! Гумени глави! Сме, дебели сме, правиме добре. Гумени глави, дули мати е два пъти, едно, две. Има ли хора, които са тук да се забавляват, има ли хора, които да разбират повече за музиката от нас? А има ли хора, които имат тази ирония към себе си и това да ги прави по-добри? Браво, а, браво, не бе! А, не бе, браво, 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 наистина. Поздравление за гумени глави. Ако не знаете нищо за гумени глави, просто се смешен епизод, ръст, да се разтърсат, брат, наистина, да. Пичове, чао. Айде до виждане, айде до виждане. Пъти да пикайте. Бе, бигри, бигри, три. Чакай само, аз едно преобличане направя, само че тази тенска модерна, това ми обиснава. Бате, вие ме фанахте и тук бой. Така, айде сега се върни. Айде сега се върни и си сложи брошката. Защото пак ще ми кажеш, обаче нямам звук. Бъдете велики, е бете майката на всички путки, брато.